България е пълна с манастири, но този тук е различен. Той не се крие в ниското, а доминира над цялата долина. Днес се намираме в Гложенски манастир, Свети Георги Победоносец. За да стигнете до тук, трябва да минете през село Малък извор. Оттам започва 6 км изкачване. Изкачваме се нагоре по склоновете на Стара планина към връх Лисец, където ни чака история на повече от 7 века. Тук всичко започва през 13 век. Легендата разказва за киевски княз Георги Глош, който бяга от монголските нашественици и намира убежище тук. Той донася със себе си сребърна икона на Свети Георги. Първоначално манастира е бил долу в ниското, в местността Градището. Но станало нещо странно. Иконата изчезвала и се появявала тук. Монасите я връщали, но тя пак изчезвала. Докато не разбрали, че светецът сам е избрал дома си. Така през 1224 година е основана тази обител, която виждате днес. Манастирът е бил крепост не само в духовен смисъл, той е един от най-сигурните убежища на Васил Левски. Тук се пази неговото скривалище. Левски е имал доверие на игумена и е идвал тук често, за да планира комитите. Тук е бил заточен и Васил Друмев, митрополит Климент. Той прекарва 15 месеца в изолация, хранейки се само през малък отвор в дървена врата, защото е дръзнал да говори срещу политиката на княз Фердинанд. Килията му е запазена непокътната. Гложенският манастир не е просто поредната туристическа точка. Това е място за пречистване, няма да се тръгнете същите. През вековете манастира преживява много изпитания. Едно от тях е силно земетресение през 1928 година. Нанася сериозни поражения по храмът, който по-късно е възстановен.
Благодаря ви, че бяхте с мен в това пътешествие. Ако сте научили нещо ново, ударете един лайк, абонирайте се за канала и ми пишете в коментарите дали ви е харесал и кое да е следващото място, което да посетим.